Тържествено изпратиха български контингент в Косово. Награди за курсанти от Военноморското училище и Националният военен университет. Сред заплахите на Тръмп, петролът поскъпна. Добър вечер, гледате централната емисия новини на Военния телевизионен канал. Аз съм Красимир Белчев. Парламентът прие окончателно закона за ратифициране на споразумението между България и Италия за сътрудничество в областта на отбраната. С него се предвижда изграждане на военни съоръжения на територията на войскови район Кабиле, Ямболско. Наред с това беше дадена зелена светлина на идеята България да закупи нови брегови противокорабни ракетни комплекси. На тържествена церемония в Плевен бе изпратен поредният български военен контингент от състава на въоръжените сили на Република България за участие в мисията на стабилизиращите сили на НАТО в Косово KFOR. Събитието се състоя на площад Възраждане. В церемонията участваха заместник-министърът на отбраната Радостин Илиев, заместник-началникът на отбраната генерал-лейтенант Красимир Кънев, командирът на сухопътните войски генерал-майор Деян Дешков, заместник-командир на съвместното командване на силите флотилен адмирал Галин Манев, представители на местната и държавната власт. В продължение на 6 месеца българските военнослужещи от контингента в Косово ще имат отговорности по патрулиране, охрана, изграждане на контролни постове. Те ще изпълняват своите задължения на длъжности в състава на национален поддържащ елемент, военнослужещи в щаба на регионално командване Запад и маневрена рота с логистично отделение и медицински пункт в състава на многонационалния батальон на регионално командване Запад на стабилизиращите сили на НАТО в Косово. Участието в операцията на НАТО в Косово е високо отговорна задача с голямо значение за сигурността и мира в региона на Западните Балкани. Мисията е особено важна предвид и динамичната среда за сигурност, в която живеем, подчерта пред военнослужещите заместник-министърът на отбраната Радостин Илиев. Република България е надежден и отговорен член на НАТО и на Европейския съюз и нашите контингенти неотклонно демонстрират директен принос към опазването на сигурността и мира в региона и в Европа като цяло. Помнете, вие представлявате не само себе си. Вие сте лицето на българската армия. Пазете авторитета и достойнството на българския войник както пред гражданите на Косово, така и пред вашите колеги, съюзници и партньори, които участват в мисията. Повече от четвърт век страната ни допринася за стабилността и сигурността в региона на Западните Балкани, а авторитетът на България и въоръжените ни сили расте с всяко следващо участие, заяви заместник-началникът на отбраната генерал-лейтенант Красимир Кънев. Ние, българските военнослужещи, доказваме професионализма си, спазвайки стриктно правилата за използване на сила и стандартните оперативни процедури. Работим за повишаване на оперативната съвместимост с съюзниците, с които сме рамо до рамо и в тази мисия. Печелим доверието на народа на Косово и спомагаме за развитие на добри съседски отношения на Балканите. В Косово вие ще представлявате не само 5-то бригадно командване. Вие сте лицето на българската армия. Не се съмнявам, че ще покажете дух, дисциплина и утвърждавайки за пореден път доброто име на страната ни и войската. Участието в мисията на KFOR допринася не само за повишаване на доверието и авторитета на България пред международната общност, но и за усъвършенстване на подготовката на армията ни за съвместни операции с съюзниците от Алианса, подчерта в слово отговор началникът на щаба на българския контингент подполковник Дончо Игнатов. Номинирането на всеки един от нас е израз на високата оценка на личностните му качества, професионализъм и отговорност, която поемаме пред своите командири, семейства и приятели. Добрите резултати от подготовката, отразени в сертификата, ми дават основание да ви уверя, че ще бъдем едно цяло, рамо до рамо, в добри и трудни моменти. И ще посветим цялото си умение и изпълнение на задачата, като сведем рисковете до минимум и защитим най-ценното ни богатство, а именно живота и нашето здраве. С насълзени от вълнени очи сред насъбралото се множество на церемонията бе и Михаела Владимирова. Като съпруга на военнослужещ споделя, че е свикнала с незгодите на армейския живот, но не крие емоцията си преди предстоящото заминаване на съпруга им. Доста тъжна, но и доста горда. Защото това си е професия, която си е с призвание.
искат да се пази българската родина, правят го успешно, достойно и гордо. С високо дигнати глави сме и ние, както и те. Нека за сега да говорим за това, че те трябва да отидат, да се върнат, целият контингент, здрави и семействата им ги чакаме. Формированието, което ще участва в операцията на стабилизиращите сили на НАТО в Косово, се състои от 97 военнослужещи, по-голямата част от които са от състава на 5-то бригадно командване Плевен. Контингентът ще бъде дислоциран в база Виладжио, Италия. Курсанти от Военноморското училище във Варна и Националният военен университет бяха сред отличените на годишните награди на фондация Еврика за 2025 година. Голямата награда най-добър млад учен получи Моника Мутовска от химико-токсикологичната лаборатория на Военно-медицинска академия. Талантливи български млади учени, студенти и курсанти получиха годишните награди и стипендии на фондация Еврика за 2025 година на официална церемония, която отличи постиженията им в науката, техниката и инженерните дисциплини. Сред наградените бяха курсанти от Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров и Националния военен университет Васил Левски. Специалната именна стипендия академик Методи Попов беше присъдена на курсанта от Висшето военноморско училище Тодор Тачев, който се обучава за военен лекар. Стипендия за постижения в овладяването на математиката на името на академик Никола Обрешков получи Антон Антонов от Морско училище. Стипендии за високи резултати в инженерните науки в областта на машиностроителните технологии на името на академик Ангел Балевски бяха връчени на Петя Стефанова и Кристиян Христов, курсанти от факултет артилерия ПВО и КИС на Националния военен университет. Отличие за постижение в овладяването на знания в областта на строителството и архитектурата, носеща името на Колев-Ичето, получи Християна Колева от същия факултет. Голямата награда най-добър млад учен за 2025 година беше присъдена на Моника Мутовска от химико-токсикологичната лаборатория на Военно-медицинска академия. Отличието е за нейния принос в научно-изследователската дейност и за постигнати резултати в областта на аналитичната химия. Необходимият нетен месечен доход за издръжка на един работещ е 799 евро. Това сочат данните на Конфедерацията на независимите синдикати в България за четвърто тримесечие на 2025 година. За тричленно семейство, двама възрастни и едно дете до 14 години са необходими 1438 евро за издръжка. Необходимият доход нараства с 1% на 3-месечна база и 6% на годишна база, каза президентът на КНСБ Пламен Димитров. Той допълни, че 159 лева повече са нужни за тричленно домакинство през 2025 година в сравнение с 2024. Към ноември 2025 година се наблюдава намаление на дела на хората, които са с доход под заплатата за издръжка, каза заместник-директорът на Института за социални и синдикални изследвания и обучения Виолета Иванова. Повече от половината от работещите се осигуряват на по-нисък доход от заплатата за издръжка – 57,5%, посочи тя. Ръстът на цените на храните в България остават сред най-високите в Европейския съюз, докато страната ни е с най-ниско ниво на заплащане, отбелязаха още от КНСБ. От синдиката настояват за ръст на заплатите с минимум 10% в частния сектор, като се смята, че това ще компенсира ръста на заплатата за издръжка за последната година. Групата на нехранителните стоки и услуги през последното тримесечие бележи ръст от 0,7%. Наемите за жилища регистрират двуцифрен ръст на годишна база от 12,1%, сочат още данните на КНСБ. Гледате новините на военния телевизионен канал, остава да видите. Тайван с демонстрации на сила на фона на напрежението с Китай. Петролът поскъпна за трети ден, след като президентът на Съединените щати Доналд Тръмп предупреди Иран да сключи ядрена сделка или да очаква военни удари. Това породи опасения относно потенциални вълнения в Близкия изток.
Брент се повиши на $69 за барел, след като се покачи с 1,2% през предишната сесия, за да затвори на най-високото си ниво от септември. В публикация в социалните медии в сряда Тръмп заяви, че американските кораби, които е наредил да изпратят в региона, са готови да изпълнят мисията си със скорост и насилие, ако е необходимо. Последните заплахи на Тръмп внесоха рискова премия в цените, дори когато пазарът е изправен пред нисходящ натиск от нарастващото предлагане. Иран дава сигнали, че е готов да преговаря за споразумение по ядрената програма със Съединените щати, докато американският президент Тръмп предупреждава, че времето изтича, а в момента наблюдаваме постоянно натрупване на американски военни сили в Персийския залив. Държавният секретар на Съединените щати и помощник на президента по националната сигурност Марко Рубио заяви, че Съединените щати не изключва провеждане на военна операция срещу Иран. Рубио заяви, че правителството на Ислямската република вероятно е по-слабо от всякога, а икономиката на страната е в колапс. Тайван с демонстрации на сила на фона на напрежението с Китай. Военновъздушните сили на Тайпей използват най-модерните си изтребители F-16 за участие във военното учение, имащо за цел да покаже бойно ориентирана подготовка. Тайванската армия симулира отблъскване на китайско нападение от по море, като комбинира ракети и дронове, изстрелвани от брега с бързи патрулни лодки, за да спре опит за инвазия. Ученията, проведени на военноморската база в южният град Гаосюн, симулираха сценарий, при който Тайван открива неизвестна лодка, която инспектира с дронове. След това в действие влизат тайванските щурмови дронове, въоръжени с ракетни патрулни лодки. Военновъздушните сили на Тайван почти ежедневно извършват полети, за да наблюдават китайските самолети, които извършват рутинни полети около острова. Тайпей приема тези действия като продължаваща кампания на Пекин, целяща да тества и изтощи много по-малките тайвански военновъздушни сили и да упражни политически натиск. Администрацията на тайванският президент Лай Чинте настоя за по-реалистично бойно обучение, като част от програмата за модернизация на отбраната с повече симулации на действителни бойни ситуации. Тайван рутинно извършва учения преди празниците за лунната нова година, които започват следващия месец, но тези бяха първите пред медии, откакто Китай проведе последните си военни маневри около острова в края на декември. Това бяха по-важните теми от деня. Останете с времето и спорта.